Големия въпрос е защо трябва да се чака и не се вземат мерки. Атаките по автобусите от градския транспорт в Пловдив вече придобиват пандемичен характер. Всяка година статистиките с подобни нападения нарастват, а извършителите често остават ненаказани. Защо разследващите не успяват да установят кой напада автобусите в Пловдив? Напряката ни линия сега е Нели Ангелова. Нели. Здравейте! До този момент действително не са много наказаните стрелци по автобуси, защото става дума предимно за непълнолетни извършители. За такова нападение има само една присъда с 6 месеца пробация 18-годишният Иван Борисов. По време на нападението той е на 17 години и стреля по автобус 12 с пневматично оръжие. Разбито е едното стъкло. Случаят е от 9 ноември 2022, а година по-късно тинейджерът сключи споразумение с прокуратурата. Заплатил е близо 3000 лева за щетите. Две момчета на 14 и 15 години са задържани през 2023 година заради почти едночасова стрелба с пневматично оръжие, подвижещи се цели хора и автомобили. Следствие на изстрелите, 14-годишно момче е с наранена ръка. Пострадала е и полицайка, която случайно е била на спирката на улица Юндола. Брутален е случаят и на 16-годишен ученик на Пловдивска елитна гимназия, който е с компания на Античния театър, за да демонстрира колко далеч може да стреля с въздушен пистолет. Той изстрелва 10 сачми подвижещи си моторни средства. Три от тях са автобуси от градския транспорт. Пострадали хора няма, но щетите отново са значителни. Как се е здобил с оръжието, не стана ясно. За актуалния случай пък по линия номер 9 от полицията и прокуратурата все още няма информация за стрелеца. Хората са оплашени и настояват за спешната намеса на органите на реда. Нели, благодаря ти за тази информация.